Защото имат голям процент от хора, които аз ти казах, идват, купуват си обучение, почват да правят онлайн бизнес, оказва се, че те нямат капитал. Оказва се, че те нямат умения. Оказва се, че те не знаят език, искат да продават в Америка. Оказва се, че те даже не искат да гледат клипчета. Те искат да ми звъннат и аз да им обясня по телефона за половин час. И това са време, всъщност накара хората да си мислят, че може за 5 минути да направиш много вкусна манджа. За 1 час да станеш експерт в която си искаш област. И това ми харесва в твоята идеология като цяло в курса и в нещата, които правим с теб, че ти казваш, нали, един професионалист, за да стане професионалист, му трябват години, а не 20 минути. Или купи се тая книга и станеш експерт по дигитален маркетинг, 1 час четеш и си готов. Всъщност, когато аз започнах да работя като софтуерен инженер, първите компании, за които работех, предимно наемат тези компании, за да съкратят персонал. Първо работях за едни французи, които пишаха софтуер, който ще замести техните шивачи. Една машина, която машината, хардуера на машината, правеше подметки за хора, които по поръчка имат по-големи крака и така нататък, но казаха много ниска, поплащаме тук на някакви хора. Нали, крайната цел всъщност тяхна беше да направим софтуера за машината, която да ги реже. С времето продавахме ERP системи. Крайната цел беше отиваме в един завод, който произвежда, да кажем тук един завод, няма да му казваме в Шумен, който произвежда опаковки. И нашата крайна цел е да видим каква част от персонала е продуктивна и след като мини аудита, след като направим системата, ако можем вместо 80 човека да са 60 човека, това е идеята, затова хората плащат. Плащат, за да можем ние да кажем, че кой си трябва да направи 1500 изделия днеска, той прави 1300, проблема е в него, а не в това, или пък ако тая машина я сменим с тази, или ако... И такива много дребни неща в един завод, ти знаеш, че променят много крайната. Себестойността на продукта, на конкурентоспособността. Оказа се примерно, че завода, аз това няма го забравя като история, завода, който произвежда опаковките, това е най-фрапантното, което откриха хората, които правят одит, те са едни чужденци, които идват правят одита, ние пишехме софтуера, работехме с една фирма посредник в София. Това, което откриха беше, че на опаковката най-скъпото не е найлонката, ами е мастилото. И понеже нямат програма, която струва $50 на година, това си го спомням, че толкова струваше тая, която ние намерихме, $50 беше решението. Нямат такава програма. С тая програма може да измериш на една опаковка колко процента ти е цвета, колко мастило приблизително отива и червено-зелено, там всички цветове, които са red, green, blue, които са основните. И след като го открихме това, се оказа, че защо финансовия отчет на целия завод излиза на загуба, защото дизайнера поглежда една опаковка и казват 70% мастило, без техника. То се оказа, че тя е 30 примерно. Но, и в един момент се оказа, че голямата част от производството на тая фабрика години наред е било на голяма загуба, защото офертите са били под себестойност, защото дизайнера ги е смятал, понеже е много опитен. 30% примерно. И това нещо променя крайната цена, ама ужасно много, пък като говорим за серийно производство. Защо го казвам това? Защото от край време винаги хората са стремели да се развиват. И развивайки се технологично, ние всъщност ставаме все по-зависими от технологиите. И голяма част от хората, това е едната част от идеологията, която ми харесва не само в Together, но като цяло на хората като теб, които познавам. И хората стават все по-зависими. Тоест аз осъзнавам, като един софтуерен инженер, дигитален номад и онлайн търговец, че ако ми спреш интернета и дойдеш след 3 месеца, аз няма да имам какво да ям. Аз го знам. Ако трябва да разчитам на дохода си от нещо друго, на 35 години, ако аз в момента не мога да купая картофи, аз да ги купая тия картофи, те докато порикнат, ще приключа. Нали, ако ми дадеш чапа, аз не знам от кой край да я хвана. Лошото е, че повечето хора не го знаят. И моята крайна цел, когато аз създадох това общество, беше да помагам на хората. Но сега все повече с времето забелязвам, че трябва да помагаш на хората, но за да помогнеш на хората, трябва да им дадеш и фундамента. Не можеш да им дадеш нещо от някъде нагоре и да им кажеш това е нулата. Цялостно решение. За съжаление, нулата е много по-надолу, т.е. трябва малко да покопаем. Цялото видео, както и много други видеа, в пълния си размер, са за хората, които подкрепят Академията чрез бутона Join в YouTube или от страницата от 0 до успех. Подкрепете ме и вие, за да гледате цялото видео. Благодаря ви!